Добър вечер! Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. В началото акцентите. Очаквани ръст на туризма и за предстоящият летен сезон. Предпоследният етап от реновирането и модернизирането на крайбрежната алея в участъка на Лазурен бряг се очаква да приключи до средата на другия месец. Във Варна официално беше открит Европейски форум за морски транспорт. Прогнозите за това лято са да достигнем над 5% ръст на чуждите туристи спрямо летен сезон 2017, което ще затвърди устойчивата тенденция за развитие. Това каза във Варна министърът на туризма Николина Ангелкова. Тя коментира, че важен фактор за реализирането на ръст е доброто стопанисване на морските плажове и заведенията за настаняване и хранене. Изпратихме изключително успешен зимен сезон, който по брой посещения на чужди туристи е рекорден от влизането на България в Европейския съюз. Това заяви министърът на туризма Николина Ангелкова при среща с представители на местната власт и контролните органи от областите Варна и Добрич за готовността за предстоящия летен сезон. Ангелкова подчерта, че това лято отново се очаква ръст на туризма. Аз смятам, че ще имаме един много добър сезон. Това, което имаме като база на нашите ранни записвания, показва, че ни очакват ръстове в рамките на около 5%. Отново ще разчитаме основно на пазарите от Германия, Румъния, Турция, Русия, Великобритания, Полша, Чехия, Израел, Унгария. Надяваме се това лято наистина така да достигнем 6 милиона чуждестранни туристи за месеците от юни до септември. Ангелкова коментира, че важен фактор за реализиране на ръст е доброто стопанисване на морските плажове и заведенията за настаняване и хранене. Всички контролни органи съобщиха, че всички са подготвени и ще има отново изнесени виртуални приемни на Комисията за защита на потребителите, която ще следи за това дали се спазват изискванията по закона за туризма, особено що се касае до потребителските услуги, които се предлагат за туристите. Областна дирекция на МВР също съобщи за какви са били резултатите от миналата година и така ми направи впечатление, че над 5400 лица са били проверени през изминалия летен туристически сезон и над 490 проверки са направили. И тази година ще има командировани на територията на област Варна 120 полицаи. Контролът по ивиците ще бъде още по-засилен това лято, защото трябва да сме сигурни, че услугата за туристите отговаря на изискванията, каза още Ангелкова. Сърфучилище и медицински пункт ще бъдат изградени на рибарският плаж във Варна. Това съобщи пред журналисти Андрей Василев, търговски директор на фирмата концесионер. На обекта беше направена изненадваща инспекция лично от министъра на туризма Николина Ангелкова. При проверката не са констатирани нарушения. Предпоследният етап от реновирането и модернизирането на крайбрежната алея в участъка на Лазурен бряг се очаква да приключи до средата на другия месец. На рибарския плаж ще бъдат изградени нови обекти, насочени към подрастващото поколение. Това съобщи пред журналисти Андрей Василев, търговски директор на фирмата концесионер. Те ще се намират на мястото на бившите съблекални, които отдавна са загубили предназначението си. Тук вече няма да има дискотека, ще има два обекта за рекреация, спасителна станция, медицински пункт и естествено сърф училище, което училище ще е основно предназначено за младите, подрастващото поколение на Варна, за обучение и така нататък. Имаме така желание съвместно с община Варна да се провеждат различни мероприятия, различни състезания на младите хора. Представителят на фирмата концесионер обърна внимание на факта, че състоянието на участъка от крайбрежната алея в района на рибарския плаж е компрометирано заради по-силните вълни през зимата, както и заради естествените процеси на ерозия и абразия. Има опасност наистина тя да бъде откъсната от останалата част. Така че имаме уверение в лицето на господин Портник и така с помощта на ресорните министерства да направим някакво укрепване. На въпрос какво е състоянието на шокаровия канал, Андрей Василев отговори, че според информацията, с която разполага, община Варна има проект и кандидатства за финансиране. Изненадваща инспекция на изграждащите се сърф, училище и медицински пункт в района на рибарския плаж извърши министърът на туризма Николина Ангелкова. Това, което е много важно и това, което получихме като информация от концесионера, че изцяло са спазени всички изисквания, както и има необходимите проекти, които се съгласуват с институциите и особено и с дирекцията за културното наследство, тъй като
морската градина изисква това. Николина Ангелкова коментира още, че на първо четене това, което вижда, е лека конструкция, която отговаря на изискванията за така наречените постявяеми преместваеми обекти, и това изцяло съответства на инвестиционната програма, подадена в Министерството във връзка с концесията на морския плаж. И през този сезон ще бъдат правени както планирани, така и изненадващи проверки на плажовете в цялата страна, увери министърът на туризма. Транспортът играе ключова роля за развитието на търговията и свързаните с нея индустрии. Това заяви във Варна заместник-министърът на транспорта, информационните технологии и съобщенията Велик Занчев по време на официалното откриване на Европейският форум за морски транспорт. Събитието е част от календара на българското председателство на Съвета на Европейския съюз и се провежда във Варна. Глобализацията на световната икономика предопределя ключовата роля на транспорта за постигането на конкурентоспособност на търговията и свързаните с неиндустриални сектори. Това заяви във Варна заместник-министърът на транспорта Велик Занчев по време на официалното откриване на Европейския форум за морски транспорт във Варна. Събитието е част от календара на българското председателство на Съвета на Европейския съюз и се провежда в морския град. Според Занчев е необходимо формулирането на стратегия за морски транспорт, която да доведе до повишаване качеството на услуга при намаляване на разходите и времето за обслужване. Всичко това трябва да бъде базирано на максималната ефективност, както на превозите на стоки и пътници, така и на пристанищната дейност. Тези цели могат да бъдат постигнати чрез осигуряването на надежна и модерна инфраструктура, съчетана с внедрени високи технологии, допълни заместник-министърът. Интермодалният транспорт беше един от акцентите на форума. Акцента на Европредседателството е интермодалният транспорт, съчетаването на различните видове транспорти, така че себестойността на пратките да бъде много ниска и да подобриме и екологичния транспорт, защото да съчетаеме железопътния транспорт с морския. Готов е и проектът за интермодален терминал във Варна, каза още заместник министърът. Проектът е готов. В момента се разглеждат проблемите по собствеността на земята. Една от стратегиите в световен мащаб е да се ограничат вредните емисии в морския бранш. Целта е да се намалят както твърдите частици, така и въглеродните и азотни окиси, каза изпълнителният директор на морска администрация капитан Живко Петров. В момента се разработват регулации, те вече са в ход някои от тях, за използване на гориво с ниско съдържание на сера в европейските пристанища. Следващата идея е в така обозримо бъдеще голяма част от горивото, което съдържа сера, т.е. това е мазут или тежки въглеводороди, да бъде заменено с алтернативни горива. А това са втечнен природен газ. Европейската комисия приела законодателство и пристанищата от основната европейска мрежа, включително Бургас и Варна, до 2029 година трябва да имат изработени точки и устройства за зареждане на корабите с втечнен газ, каза още капитан Петров. Чест е за нашия град да бъде домакин на това престижно събитие, което утвърждава имиджа на Варна като морска столица на България, като важен транспортен, икономически и логистичен център в региона, каза по време на форума кметът Иван Портних. За нас като община, естествено в рамките и на правомощията, с които разполагаме, развитието на корабоплаването, на морската индустрия като цяло, повишаването на транспортните връзки, всички тези теми са изключителен приоритет. В рамките на събитието ще бъдат обсъдени и актуалните предизвикателства пред корабоплаването, включително възможности за активно развитие на фериботните връзки в Черно море и Бяло море. Развитие на сътрудничеството между военни и невоенни структури за гарантиране сигурността на корабоплаването. Предстои Общинският съвет да вземе окончателното решение за тази годишните носители за награда Варна. Това стана ясно на Постоянната комисия наука и образование към местният парламент. Следват подробностите. Общинските съветници от Постоянната комисия наука и образование утвърдиха номинациите за награда Варна в сферата на науката и образованието. Предложеният от експертната комисия списък с 18 ученици, учители и колективи беше съкратен на 9. При номинациите в областта на науката и висшето образование нямаше промени и те бяха гласувани с пълно мнозинство. Предстои Общинският съвет да вземе окончателното решение за тази годишните носители на награда Варна. По традиция отличията ще бъдат връчени в навечерието на Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост 24 май от кмета на града и от председателят на местния парламент. Катастрофа с моторист и лек автомобил във Варна предизвика вълнение в социална мрежа. Пострадалият Петър Дойчев е с открита рана на бедрото и се възстановява в дома си.
Поставената епикриза първоначално е притеснила близките му. От болница Света Анна коментираха случая за телевизия Черно море. Всички подробности за инцидента вижте в следващия репортаж. В този участък на булевард Сливница във Варна на 24 април около 12 часа и 30 минути възниква катастрофа между лек автомобил и мотоциклет. 42-годишният моторист Петър Дойчев разказва на майка си Снежана Карагьозова какво си спомня от инцидента. След като тръгва от светофара на техникумите, кола от насрещното движение неочаквано прави ляв завой и застава пред него. И се опитва да я заобиколи отзад колата. Обаче и затова няма време, не успява, се блъска някъде от задния край на колата и затова аз като тидах намерих мотора в лявата лента. Намерих мотора, якито му, каската му, всичко там лежи. Линейката беше го отнесла. Вследствие на инцидента мотористът получава открита рана на бедрото, прегледане и е настанен за лечение в болница Света Анна без опасност за живота. Извършена му операция, която е продължила 3 часа. Петър остава в клиниката по ортопедия и травматология на болница Света Анна до 30 април. Първоначално епикризата е притеснила майка му. Дори джипито не можа да се ориентира. Вика, аз не мога да разбера какво трябва да прави и какво се е случило. И понеже аз не съм лекар, реших, че не е изписано прецизно. Може би е изписано, но много обобщено. От ръководството на болница Света Анна потвърдиха за Черно море, че наистина в диагнозата е изпусната една подробност. Не е вписан шева на сухожилието. В епикризата обаче тази подробност е отбелязана. На въпрос от наша страна към компетентни органи по съдебна медицина, те коментираха, че ако инцидентът влезе в съда, това по никакъв начин няма да промени оценката за телесната повреда. Това е разкъсване, което няма трайно да повреди крайника, т.е. лека телесна повреда. При всички положения направения пропуск в диагнозата не е от полза за никого, най-малко за лекарите. Междувременно Петър Дойчев се възстановява след тежкия инцидент и в петък ще има контролен преглед. Предстои му и дълга рехабилитация. 11 милиона лева са загубите на ВИК Варна от несъбрани задължения за последните 10 години. Това съобщи в сутрешния блок на телевизия Черно море ръководителят на водомерното стопанство в дружеството, инженер Виолин Лазаров. От началото на годината заведените дела срещу нелоялни платци са близо 500. Кражбата на вода с манипулиране на данните е сред най-честите причини за разминаване между отчетената консумация от общия и индивидуалните водомери. При такава разлика се начислява такса разпределение, което води и до по-високи сметки. Това заяви за Черно море ръководителят на водомерното стопанство във ВИК Варна инженер Виолин Лазаров в отговор на многото сигнали от граждани за големи начисления към сметките за общите водомери. Причината може да бъде и друга. Старите водомери, предвид на това, че може да навлезе пясък и някакви твърди частици, могат да показват по-малко занижени количества и оттам също може да се получат така наречените разлики между общия и индивидуалните водомери. Да. И немалък проблем е също с неосигурението на достъп от потребителите до средствата за измерване на упълномощените за това лица на инкасаторите и начисляването на така наречената служебна консумация, тъй като ние нямаме достъп до съответните. Тук говорим за индивидуалните водомери. Голяма част от общите водомери в жилищните кооперации се отчита дистанционно, което предизвиква и притеснение у хората за евентуални манипулации. Това е дали е с дистанционно отчитане или с ръчно отчитане, няма никакво значение, тъй като това е модул, който само чете показанието на водомера. Дистанционно отчитаните общи водомери се проверяват поне 2 пъти годишно за разминавания в данните. Подмяната и ремонта на общите водомери са за сметка на ВИК дружеството, но има случаи, в които се поема и от съсобствениците. Има случаи, при които, тъй като общия водомер е монтиран в част от етажната собственост, общи мази, лични мази или в шахти, които са до 2 метра от регулацията на тези вилни имоти и така нататък, потребителът е длъжен да го опазва срещу замръзване, срещу механични удари и така нататък. Ако той не е изпълнил това нещо, се заплаща ремонта по самия водомер. Инженер Лазаров отговори и на друг често задаван от хората въпрос. Защо водомерите се подменят с стари? Водомерите се подменят с оборотни водомери. Това са стари водомери, на които е стар само външния корпус. Всичко вътре, целият механизъм по измерването е сменен. Водомера е изпитан на високо налягане. Изпитане и на всичките режими, които са според закона на измерването.
проверени от оправомощена лаборатория и му е издадена така наречената пломба, уловна пломба, с която той е годен за експлоатация за следващия период. На около 11 милиона лева възлизат загубите на ВиК. Дружеството във Варна през последните 10 години от несъбрани задължения. Срещу нередовните платци се завеждат дела. Само за 2017 година 1755 нови дела. За 2018 година до 30 април има 496 дела заведени. Има ли резултат от тези дела? Ами има резултат. Има резултат. Да. Не се предвижда подмяна на канализационната мрежа във Варна през това лято. Към международните новини, Доналд Тръмп да бъде номиниран за Нобелова награда за мир за 2019 година за усилията си да бъде сложен край на кризата на Корейският полуостров. Това искат американски конгресмени, които изпратиха писмо до Нобеловият комитет в Осло. Президентът на Южна Корея Мун Дже Ин също може да бъде номиниран за Нобелова награда за мир, отбелязва Reuters. Следват още новини от света. 10 души са ранени при взрив в Станфорд Хил, северен Лондон. Взривът проехтял, когато много хора се събрали за еврейския празник Лак Баомер, на който традиционно се палят огньове. На място са били изпратени спешни екипи. Пострадалите са близо 30, 10 от тях са откарани в болница. Все още не са ясни причините за инцидента. Една от възможните версии е, че участник в празненствата е хвърлил мобилния си телефон в огъня и това е довело до експлозията. Баската екстремистка група ЕТА обяви, че е разпуснала напълно всичките си структури в писмо, изпратено до баски институции и групи на гражданското общество. Писмото с дата 16 април беше публикувано вчера в испанския онлайн вестник El Diario. В него ЕТА признава отговорността си, че не успяла да реши баския политически конфликт. Очаква се групата официално да обяви разпускането си по-късно тази седмица. Организацията отне живота на 853 души при въоръжената си борба за създаване на независима баска държава в Северна Испания и Южна Франция. Поне 77 души загинаха, 143 са ранени в пясъчни бури, разразили се тази нощ в Северна Индия. Най-засегнати от стихията са щатите Утар Прадеш и Раджастан и там жертвите са съответно 46 и 31, според служители на органите за реакция при бедствия. Повечето загинали са станали жертва на паднали дървета и електрически стълбове или срутване на стени и покриви на сгради, които не са устояли на изключително силния вятър. Отново у нас бебе маймунче се роди в Варненският зоопарк. Той е от вида зелена морска котка. Съвсем скоро се очаква появата и на още едно новородено от същия вид. Своеобразен рекорд на посещенията отбеляза зоологическата градина. През миналият месец те са с 5000 повече в сравнение с април миналата година. Варненската зоологическа градина събра близо 19 000 посетители през април, което го прави най-силният месец от началото на годината. Общо 36 250 са посетителите от началото на годината, което е с 6370 повече в сравнение с същия период на миналата година. Бебе маймунче е най-новият обитател на зоопарка. Той е от вида зелена морска котка. Бебенцето се роди на 10 април. Майката Ани, която е на 10 години, и бащата е Кънчо, който е на 12 години. А какъв пол е бебето? Пола на бебето все още не можем да го определим, защото майката не го пуска и няма как да го видим просто. Очаква се съвсем скоро с бебе да се здобие и маймуната Алекс, която е от същия вид. Освен бебето маймунче, се очаква на бял свят скоро да се появят и няколко лопатарчета. Започна и сезонът на люпене на птици и вече има много малки. 8 муфлончета и 2 камерунски козлета са се родили в зоопарка от началото на годината, както и няколко прасенца. До месец се очаква своя нов дом да открие третото лъвче от Варненския зоопарк. И трите екзотични животни са трансферирани в зоопаркове в България. Зоологическата градина подготвят следващата мащабна инициатива – празник за Деня на детето, 1 юни. Специален гост тогава ще е рапърът 100 кила. В утро в нашия град на 4 май очаквайте. 2 години след триумфа във Франция, готова ли е Португалия да штурмува и световният връх? Какви са шансовете за нов голям подвиг на Кристиано Роналдо и компания, ще научим в рубриката Мондиал 2018. Варна на протест срещу джендър идеологията. Защо родители от морския град виждат в Истанбулската конвенция световна конспирация за объркване сексуалните представи на децата? Разговор с част от организаторите на протеста.
Защо робуваме на суеверия? Ще разберем от психотерапевта Добринка Тотева-Горанова в рубриката «Съвети от психолога». Кои са актуалните заглавия от киноафиша за тази седмица и за кои филми може да спечелите билети за двама, ще видите в традиционната ни рубрика за кино. В минутите за култура ще видите разговора на Кирил Аспарухов с актьора от Варненския театър Валери Вълчев за ролята му в постановката «Приключения опасни» с герои сладкогласни. А вие не забравяйте, че екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@chernomore.tv. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черноморе. Спортът започва точно в 19 часа. Спокойна вечер!